Приятели, риба! Приятели, риба! Айде да го пуснем. Отново хубава риба. Кално, гледайте. Гледайте за каква красота става въпрос. В момента, в който започнах да прилагам това, няма и минутка и взе. Гледайте, докато ви говоря за... Ето го хъмбекчето. Ох, леле, ох, леле. I'm so fresh like the morning, mouth wide open like they yawning. Every time they see me they in G-Shock. Homie, this is too far. Homie, I feel too alive. You can see me like a luminous. Здравейте, приятели! Аз съм Мите Снейко. Добре дошли в поредното ново видео. Отдавна не съм бил на вода, отдавна не съм бил и в Гърция. Април месец е, началото, водата все още е студена. Сутринта стартирахме с фалстарт. Започнахме в много голям дъжд. Разказани си играта, не можахме да пуснем каяците, ловихме от брега беше тотал шита положението, никъде риби, дремнахме няколко часа в квартирата и дъжда спря най-накрая, успокои се, иначе направо ни направи брутално мокри, валеше като из ведро. Та сега влизаме тук, ще ловим около устието на една по-голяма река. Тук се ловят лефери и лавраци, без сонар съм, гол като пушка, само с две въйци. Така че да видим какво ще се случи. Много съм нахъсан, отдавна не съм ловил в Гърция, особено по Ионийско море. Определено ще бъда мотивиран днес. Подухва си ветрец, има си течение. Общо взето хубави условия за риболов. Само дим и риби. Много набързо сетъпа е Филстар Red Shadow Evo и Okuma Seymar HD. Страхотно сетче, много бюджетно и изключително ловисто. Обаче тук природата е един път. Очаквам сега и някой лефер на тролинг. Пуснах един воблер с по-издължен профил. Днес съм с Иво Лагуната, моят приятел. Той си купи наскоро електрически мотор и е пред мен. Но аз обичам и да се тренирам, да се раздвижвам, така че мене не ми пречи. Да съм по-бавен, не бързам за никъде с педали. Лека по лека, имам си гребло, въдичка, водичка. Дай Боже, ако хванеме някаква рибка, до вечер ще си разготвиме, да си хапнеме и ще ни е благо, да благо. Приятели, риба! Приятели, риба на издължения воблер, който ви казах, че ще бъде перфектен за лефери. Рибата е голяма. Рибата е много голяма. Направо си тежи яко. Добре, добре. Започваме. Знаех си аз, че този лефер... аз направо не мога да го подигна. Знаех си аз, че това воблер ще донесе лефер. Уха! Много тежи. Много си тежи. И ще бъде интересна битка. Оп. Да, лефер, като гледам как тръска нон-стоп. С лайта съм. Въдица за 20 на грама, Red Shadow Evo-то. Така че ще бъде интересно, ще скочи. Трябва да се вдига, държим го във водата колкото може. И гледам да не скочи, да ни умие очите в каяка. Опа. Много хубав удар. Направо не мога да го подигна толкова хубава тежка риба. Да, виждам го вече, белее се долу. Това обаче, приятели, знаете ли какво е? Това е тунаки. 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 Много странно. Тунаки удари. Е повярвал човек. И стартираме само тунаки около килограм, както го гледам. Не, повече. Така се надявах да е някакъв хубав лефер. Ама те тунаките са такива. Сега ще се опитам по
Обаче куката ме, тройката му е пробила окото. За съжаление тази риба може да не може да се спаси. Ще ми се взима, понеже няма почти никакви вкусови качества, честно казано. Не си заслужава да се щети. Ама... Не тя. Може и да спасим. Ето го, рибето. Айде да го пуснем. И нали ще отдърпа. Отдърпа, бе! Браво! Много добре. Стартираме ударно. Ето ви воблерчето на рапала, за което ви казах, че няма как да не работи на тролинг плитко газещо. Просто уникално. Гледайте. Гледайте за каква красота става въпрос. Балсово с 3 кукички. Айде, фърляме пак, че не се знае ли се. Адреналина беше вдигнат и нещата са повече от добре. Да пробваме един стар бияч. Humbeck 55S на Seabuzz. Пастръво воблер, който аз обаче използвам много успешно за леферчета. И за каквото окървне. Луци също съм хващал. Смених му куките, само че тройките му сложих по-големи, една идея, за да може да държи по-големи риби. Обаче тук около мене мрежи са нахвърляли. Значи уж има някакви закони, че не могат да хвърлят мрежи близо до стия на реки. Не знам какви са тия закони, ама нищо не се спазва. Нищо. И ми е много смешно, като започват да правят проблем на някой необикновен риболовец. Било то любител от брега или любител с някакво плавателно средство. А същевременно никакъв контрол над комерциалния риболов. Никакъв. Плащат си някакъв лиценз за 100-200 евро на месец ли, 1000 евро ли на година и могат да чегъртат колкото искат цялото море. Ама така е. Отново хубава риба на Seabuzz воблерчето. На Humbeck. И сега, понеже съм сменил по-големи куки, шанса да успее да извади по-голямата риба е висок. Гледаме са нагоре ходи. Дали е лефер? Не. Много статично се движи някакси. Удари много хубаво, пък не излиза нещо, кой знае какво. Охо, кокал. И то хубав. Хубав кокал. Браво. Браво. Така. Хъмбекчето, кокалчето. За момента явно успешната стратегия е тролинга. Въпреки че ми се лови от ръка, от време на време хвърлям силикони, хвърлям воблери. Нямам успех, ударите се случват далече, като фърля воблерчето зад каяка и го изчакам да отиде зад мен поне на 50-60 метра. И тогава затварям бигела на макарата и тогава са и ударите. В смисъл на дистанция, потроля 5-6 минути и тогава удари. Радваме се на това, което има, че сутринта с този дъжд и вятър нямаше нищо и сега съм си щастлив и с тия кокалчета и тунаките. И удар от ръка. Държах си въдичката и удари. Тресе яко. Не знам какво е, сигурно пак е кокал. Ама докато придвижах леко е така с ръката, придавах допълнителна игра на воблера и явно това беше успешно, защото в момента, в който започнах да прилагам това, няма и минутка и взе. И е много готино, защото удара в ръката. Много е благо. Ядеме какво е това са. И за бързо на буксир. Най-вероятно е кокаляк. Да. Хубави са размерите. Априлски са, още не са юнско, майско. Добре, откачи ми се. Още не са майско-юнски. Да кажа са по кило. Ето го хъмбекчето. Опа! Айде! Ето, хубава риба.
плесна към бекчето. Направо като удари и изгъва въдица. При малко имах празен удар и сега пак удари и се закачи. Хубаво тежи, не знам кога. Може би пак е кокал. Но този е по-тежък, определено, ако е кокал. Хубава риба. Опа. Това не е кокал. Кокал. Хубав. И то даже от сивите кокали, вкусните кокали. За мен, приятели, жълтите кокали не са толкова хубави, колкото сивите. Ето го и рибето. Да. От сивите кокали. Много яко. Морето се развълнува, не много. За сега е прилично. Но следя, че тук има тенденция да става доста вълнисто в тия плиткажи. Тук дълбочината не е повече от 2-3 метра на места, повечето места е 1,5-2 метра. И трябва да внимавам. Почне ли е така да пляска вълни по носа на каяка, значи е добре да имате едно ум с плаването. Иначе до сега като беше топличко, беше супер. Иво лагуната в естествения му хабитат. Лагуната. Пак се откачи, стига, брат! Откачи се! Хоп! И хубава риба направи. Много хубава риба направи, бих казал. Обаче оттам, вижте какво става. Брутален дъжд. Дано да ме подмине, въпреки че баш си идва към мене. Яме са, какво удари воблерчето? Кокал. Каква изненада? Опалянка. И този пак е от вкусните, от сивите. Красота. И оттам идва... Гледайте, докато ви говоря за... Не е лоша риба. Докато ви говоря, че оттам идва буря, всяко фърляне на воблерчето е калван. И рибите хич не са лоши, хич не са лоши. Ама хич. Кокалите са повечето, обаче са благи. Дано тази буря като дойде не гърми, иначе няма изгледи да стане нещо много вълнисто. Ама ще ме намокри със сигурност. Не мога да избягам от нея, тя идва от брега към мене. Опалянка! Браво! Красота! Бомбончета! И това воблерче направо ги разцъка. Не знам дали се вижда. Отпред е дъга, буря, дъжд, а аз съм си вътре на тихо. Дано да мине през брега само тази буря, защото няма много вятър и да не ме застигне мене. И само се троля. С ръчичката, от време на време е така няколко твичове и си държиш. Оп, на джикчето. Джикчето. Хванахме морски краставици. Гледате каква е бабалюгиста. Морската краставица. Ле. Ужасно. Дъждът ме подмина, обаче и рибите си заминаха. Реших да излизам, защото... Гледайте какво става, докато си говорим. И да ви казвам, че реших да излизам, защото няма риби и защото мисля да... С Ивката говорихме да изпържиме някое друго кокали. Пак удар. Не е голема рибата. Обаче си е риба. Което е хубаво, че
от 1 час нямаше пипане. Подмина ни дъжда и рибите се бяха скрили, ето че стана свечеряване. Луцусче! Не, кокал. Това голем. Хубав кокал, хубав кокаляк. Мисълта ми беше, че ще се ориентираме към приключване, понеже слънцето започва да се скрива. Имаме половин час докато се приберем до брега и ще пържем рибка, картофки, ще си направим хапване. Много се уморихме, все пак до тук си е далечко. 7 часа път скамили. Време е малко да отморим. Наистина имаме още 2 дни на разположение. Ще видим как е положението с дъжда. Иска ми се да направи някой риболов от брега, така че времето е пред нас. Палянка. Риба поред. Удари. Гъна. Това бърза проводка, между другото. Интересно. Пак кокал. Влиза на буксир. От хубавите кокалите. Красотичка. Когато направите 15 км тегел, окапат ти краката и дойде линейката. Я гледай, това батерия благо. И само си се возиш. Това му разправям на Ивката, че мога да си спи докато си строли. Пък като му се пусне аванс, ще се събуди. Газарска работа. Професионална работа. Професионален месар. Ох, леле. Аз днеска съм картофджия. Така. Ох, леле. Ох, леле. Ивката ми преотстъпи неговия луцус. Защото аз много ги обичам, па не можа да си хвана. Сега се наслаждаваме на бруталната умора, но и на хубавата храна. Аз бях Мите Снейко и лъгната си кърка. На здраве, напред и нагоре.